Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в дните преди Гран-при на Китай. Поздрави от Шанхай! Галин Карлов ме пита на какво се дължи провала на Red Bull тази година, само на провалените тестове на носа и предното крило ли можем, само с тях ли можем да обясним изоставането на Red Bull и то спрямо екипите на Торо Росо. Със сигурност причините са няколко и не са свързани единствено и само с работата на носа и предното криво. Да, новият нос би дал предимство от приблизително 80 от секундата, но при всички случаи това, което се случва в момента във Формула 1, всички критики, които се отправят от страна на Red Bull към работата на задвижващата система на Рено, са свързани и с факта, че няма как автомобила да работи добре с задвижваща система, в която видимо не е в хармония. Не е в хармония нито като охлаждане, нито като управление, като електроника, като компоненти, които би трябвало да дават значително по-добри резултати. Ще има много промени в задвижващата система на Рено, нов двигател с въздушно горене за испанската Гран-при. Ще има още един куп допълнения, които със сигурност ще подобрят работата на задвижващата система. Но като цяло, шасито и двигателя всяка са конструирани абсолютно независимо. Това е изключително трудно обясним факт на фона на миналата година заявеното доближаване на сътрудничеството между Red Bull и между Рено. Причината за тази дисхармония в задвижващата система и в работата на автомобила е свързана с прекомерното търсене на аеродинамично притискане, на аеродинамични ефекти, които са направили конструкторите на Роб Маршал, конструкторски екип на Роб Маршал. Нещо, от което е недоволен и самия Адриан Ньюи. Тъй като Ньюи вече не се занимава постоянно с развитието на автомобила, той остави Роб Маршал, който отишъл прекалено далече в притискането. Затова и не се получава достатъчно добра скорост на автомобила, особено на правите. Торо Росо е по-балансирана кола и тя има по-добри резултати с задвижващата система на Рено. Но тези неща ще бъдат отстранени съвсем скоро и аз съм убеден, че екипа на Red Bull също в близко бъдеще ще има възможност да се доближи и до пилотите в челото и да се включи евентуално в битката за спечелване на места на подиума. Просто неочаквано агресивно са подходили и в Рено, и в Red Bull към промените, които направиха тази година и нещата някак не се получиха, тъй като прекомерна бе тази амбиция при едните и при другите. Смятам, че постепенно отношенията ще се урегулират между тях. В крайна сметка, ако Red Bull наистина търсят начин да излезат от спорта, това е съвсем друга посока на мислене. Ако Renault пък искат отново да си върнат самостоятелен отбор в формулата, също е друга посока на развитие на техните отношения. Но в момента просто дисхармонията е очевидна и е въпрос на време да се изглади. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с ваши въпроси.